Уоли. В едно много далечно бъдеще Земята е пуста и изоставена. Там вече не живее никой заради прекомерното замърсяване. Разбира се, никой освен Уоли. Той е странно роботче с големи очи, специализирано в събирането и балирането на буклука. Работи от 700 години, но как прекарва дните си сам самичък? Уоли върши работата си, без да се оплаква и от време на време общува с приятелката си хлебарка. Друг е оцелял в този негостоприемен свят. Един ден, по време на поредната си обичайна, много скучна обиколка в търсене на буклук, роботчето открива нещо, което никога досега не е виждал. То е тънко и зелено. Уоли не знае, че това е растение, защото никога не е виждал такова на тази заразена планета. Но той разбира, че е нещо специално. Затова го пренася внимателно вътре в един бутуш и го взема със себе си. Но изненадите този ден не свършват до тук, защото същия следобед Уоли чува оглушителен шум. Ама какво става? Оказва се, че това е космически кораб. Един робот излиза от люка и изобщо не прилича на Уоли. Пришелецът е бял, елегантен и има две красиви сини светлини вътре в шлема си. А явно знае как да лети. Уоли преодолява страха и срамежливостта си и се представя. Много скоро той вече е влюбен. Малкият бял робот се казва Ива, извънземен вегетационен анализатор, а Уоли произнася името й, като разтяга всички звукове. Ива. Те не говорят един и същ език, но се разбират. Уоли я кара да се смее, особено когато имитира танците от стари филми, които хората са оставили преди стотици години. Ива също се сприятелява с хлебарката и е много любопитна за света на Уоли, но когато той гордо й показва растението си, се случва нещо много странно. Ива сканира растението. Тя изглежда като хипнотизирана от него. И тогава един привличащ лъч го хваща и го съхранява вътре в нея. Тогава Ива сякаш заспива. Ива! Уоли опитва всичко, което му хрумне, за да я събуди, но не успява. Така роботът компресор за буклук решава да я вземе със себе си, скитайки земното кълбо и надявайки се, че рано или късно тя ще се събуди. Дните минават, а Ива продължава да спи, когато от небето се чува нов рев. Космическият кораб, който е докарал пришелката, се връща, за да я вземе. Люкът се отваря и механична ръка хваща Ива. Уоли вижда как приятелката му е транспортирана в космическия кораб и се отчайва. Двигателите отново започват да издават шум, но Уоли не иска да се раздели с любимата си и преди корабът да потегли, се закача за повърхността му. Дестинацията е друг космически кораб, огромният звезден лайнер Аксиома, който е голям като град. Уоли влиза в гигантския кораб и следвайки спящата Ива, транспортирана с автоматизирано превозно средство, открива, че всички пътници на Аксиома са хора. Той ги гледа с любопитство. Всички са с наднормено тегло, защото, както изглежда, никога не ходят. Те седят по цял ден в наистина удобни кресла, които се носят във въздуха по определени маршрути и използват екрани за всичко, което правят. Дори за да разговарят, да хапват и да се забавляват. Роботите вършат цялата работа вместо тях. Капитанът на космическия кораб, Б. Макри, дори има робот, който му почиства зъбите. Ива е насочена към капитана, който принципно няма много работа, тъй като автороботът втори пилот се грижи да поддържа курса на лайнера. Единствената отговорност на капитана е да предоставя информация на пътниците. Днес се навършват 700 години от круиза. Съобщава той по интеркома. Кой знае колко още ще трябва да пътуват, докато намерят планета. Накрая капитанът събужда Ива, за да я поздрави за мисията, докато Уоли наблюдава скрит в кофата за буклук и вижда всичко. Мисията на Ива е била да намери планета с някаква форма на живот, а растението от земята означава, че животът се завръща там. «Ще се приберем у дома!» крещи Макри, полудял от радост, но някой не е ентусиазиран от тази идея. Авто. В продължение на 700 години му е било заповядвано да не се връща на тази планета, за която му е казвано, че е невъзможно да оцелее каквато и да е форма на живот.
Той ще направи всичко необходимо, за да задържи хората в космоса и в границите на аксиома. Затова се опитва да изхвърли растението в кошчето, но Уоли го хваща. Сър, настоявам да ми дадете растението, нарежда Авто, опитвайки се да го грабне от Уоли, който е излязъл от скривалището си. А капитан Макри в момент на гордост не приема да се пренебрегват заповедите му. Аз съм капитанът на аксиома, заявява той. Още днес се прибираме у дома. Тогава между двамата се разгаря ужасна битка. Авто иска да поеме контрола и прави всичко възможно, за да неутрализира капитана, който е принуден да стане от стола си и залитайки да изключи опонента си. Авто, освобождавам те от задълженията ти, казва и го деактивира. Курс на кораба към Земята. Най-накрая обявява компютърът на кораба, след като Ива успява да върне растението обратно към холодетектора в последния момент. Ала Авто, преди да го изключат, е успял да активира заключването на детектора с огромен и тежък механизъм. Но благодарение на намесата на Уоли, това е предотвратено. За жалост обаче, малкото роботче е поразено от механизма и Ива смята, че го е загубила завинаги. Междувременно, шеметната скорост, с която се движи звездният лайнер, означава, че Земята вече е на хоризонта. Пътниците са готови да слязат и да видят какво се е случило с мястото, което някога е било тяхната планета. Те ще трябва да работят усилено, за да го върнат към живот, но ще успеят. Вие, момчета, ще отглеждате много растения, казва ентусиазирано капитан Макри. А Ива се опитва да поправи Уоли, без успех, както изглежда, защото роботчето вече не реагира на команди. И тогава изведнъж... Ива... прошепва Уоли, отваряйки огромните си механични очи. Двата робота са влюбени и също като хората са готови да живеят на Земята. Едно място, което много скоро отново ще бъде красиво.